цялата фамилия Благоеви са се включили в кухерската група. Тя наброява повече от 140 участници. 80 мъже, 20 жени и 40 деца. Групата от село Полена ще се представи с обичая Василов ден. На 1 януари ни поставят стопаните за здраве и береге. Стопаните от моя страна даряват стопатарите пари, плодове, пицки, вино. Групата се състои от Бог, дявол, войски. И имам честа да прочета поздравителен адрес от доктор Арбен Мименов, кмет на община Сатовча, към нашия празник. Уважаеми господин Апостолов, уважаеми жители на община Симитли, имам удоволствието в този специален за вас ден да ви поздравя по случай официалното откриване на 14-тият фестивал на кукерските маскарадни игри Симитлия, древната земя на кукерите 2017. Както и да споделя радостта и вълнението, което изпитвате в този тържествен за вас момент. Поради участието ми в организирани на територията на община Сатовча събития, не мога лично да присъствам, но от сърце желая лично на кмета на община Симитли и на всички участници в фестивала, както и на жителите на общината здраве, професионални успехи и лично щастие. Пожелавам ви да имате сили, смелост и дръзновение, за да продължавате да опазвате българските традиции, както и да изграждате съвременния облик на община Симитли, чрез които да създавате условия за по-добър живот на жителите си. Бъдете здрави и благословени! Честит празник! Доктор Арбен Мименов, кмет на община Сатовча. Пред вас се представя групата на село Полена. Да пробори злото, злите сили, злите духове и болести, като пожелава на всичко много здраве, щастие, късмет, успех, поминък и повече береге. Амин, дай Боже!
вас 2017 година да бъде една наистина по-добра, по-мирна година. Много здраве, много късмет и много сбъднати мечти. Искам да благодаря на нашата група, че почти Кирил Селс се включи активно в нашата сурбаскарска група.